Луната е единственият естествен спътник на Земята. Тя е петия по големина спътник в Слънчевата система и се намира от нашата планета на разстояние 384 403 км. Нейният диаметър е 3476 км. Луната има своя Алпийска долина. Тя е дълга 132 км и е широка 10 км. Един от най-впечатляващите кратери на Луната, това е кратерът Платон. Той е с големината на малък град. На Луната съществуват морета, така наречените лунни морета. Те по название биват кръщавани или на емоции, или на природни явления. Така, например, имаме море на дъжда или море на ясното време. Кратерът Коперник е 93 квадратни километра. Заради отсъствието на атмосфера, сенките на Луната са 20 пъти по-големи от сенките на Земята. Видимата част на Луната е равна по площ на Южна Америка. Още през далечната 1959 г. космически апарат Луна-2, производство на Съветския съюз, достига видимата от нас страна на Луната. А през същата година космически апарат Луна-3 прави първите снимки на невидимата страна на Луната. Аполо 11 е първият пилотиран космически кораб от програмата на НАСА, чийто екипаж достига и каца на лунната повърхност. Корабът излита 16 юли 1969 г. от космическия център Кейп Кенеди, Флорида, с екипаж Нил Армстронг, Майкъл Колин и Едуин Орлин. И на 20 юли 1969 г. спускаемият апарат Игъл успешно каца на Луната. Нил Армстронг е първият човек в историята на човечеството, стъпил на Луната. Неотдавна се доказа, че под повърхността на Луната има големи кухини. Тези кухини могат да се използват за построяването на космически бази, където хората ще могат да остават за по-дълго време, защитени от радиацията и от слънчевия вятър. Атмосферата на Луната е много разредена и нищожна в сравнение с тази на Земята. Един от източниците на лунната атмосфера е освобождаването на газове като радонът, който води началото си от радиоактивното разпадане в кората и в мантията. Други източници са бомбардировките с микрометеорити, иони от слънчев вятър, електрони и слънчева светлина. Газовете, които се получават при тези процеси, могат да се натрупат като реголит вследствие на лунната гравитация. При последните изследвания на Луната са открити молекули на вода. Тази вода е много малко, но учените се надяват в лунните недра и дълбоко в лунните кратери да се намира много повече вода, която би била предпоставка за съществуването на живот. Всяка година, точно с 3,8 см, Луната се отдалечава от Земята. Има специални уреди, които могат с точност до милиметър да определят това отдалечаване. Отдалечаването на Земята от Луната е следствие на това, че тя се ускорява в своята орбита. От древни времена мечтатели и уфолози се взират в лунната повърхност, за да открият извънземни форми на живот. При създаването на този филм са използвани материали от сайтовете Wikipedia и ufoport.com. Благодарим, че бяхте с нас, приятели. Подписвайте се на канала, поставяйте лайкове, ще има още много интересни неща, които ще можете да видите на нашия канал. До нови срещи, чао!